Здравейте, приятели! Радвам се, че сте тук, че ме очаквате. Започваме да разглеждаме знак Рак и месец ноември. Разбира се, ще си поговорим малко за втората половина на октомври. Днес е 17 октомври, така че имаме около 2 седмици до края на месеца за затъмненията, от чиято енергетика се намираме в момента, в коридора на затъмненията сме, така че има определено какво да си кажем. И така, приятели, ноември се очертава също доста интересен, плодотворен. В момента двата бенефика са доста силни на небето. Венера така е в своята кулминация на 23 октомври, а Юпитер в началото на ноември, така че можем да разчитаме на подкрепа от звездите. За сметка на това пък Марс, малкото зло е невидим, а Сатурн постепенно така отслабва като светене, така че определено може да се каже, че въпреки затъмненията, въпреки да кажем, напрегнатата енергия, защото те са си процеси, които будят напрежение в живота ни, определено можем да получим в крайна сметка добри резултати, евентуално в конкретни зони на хороскопа на всеки от нас. Така че започваме. Няма да губиме повече време. Както винаги, вие знаете, споделям си екрана. Така, надявам се тук точно да съм споделила каквото трябва, защото отварях най-различни прозорци. В дясно виждате календара, в случая е октомври месец, така ето днешната дата 17 и карта на небето с асцендент Рак съм поставила и транзитите към 17 октомври. Който желае, може да ми задавате каквито искате въпроси, може да ги пишете в чата, така че да разгледаме всяко нещо, което ви вълнува. Вие имате тук за всяко конкретно събитие в видеята за октомври, така подробно сме ги разгледали, но най-важното, което е в момента, все пак да кажем за тези две затъмнения. Първото в Везни, което вече се случи на 14-ти, то се намира в кардинална зона на вашия хороскоп, четвърти дом, което е лунната енергия или вашата собствена енергия, на емоциите, на стабилността, в някакъв смисъл на грижата в живота ни под дадена форма. Чисто физически, четвърти дом е свързан с местоживеенето, с майката, много често там се проиграва и бащата, да кажем също човека до нас, с който ние съжителстваме, или нашето семейство като цяло. Там са всякакви недвижими имоти, всякакви движения, такива по линия на местоживеене, недвижими имоти, но и на нашето вътрешно спокойствие, на нашата стабилност. Не знам, усещате ли вече тази енергия, за която говоря. Имайте предвид, че едно затъмнение влияе плюс-минус около 6 месеца от момента, в който се е случил. Също така знаете, че те се проиграват по оси, така че те първа ще се усеща доста тази енергия цялата 24-та година. Но на затъмнения, които се проиграват в две кардинални точки на вашия зодиак. Вашата основа, вашата стабилност, да кажем до четвърти дом, и вече горе Овена, което за вас е 10-ти дом, на целите, на кариерното израстване, на това да дадете най-доброто от себе си под дадена форма. Т.е. независимо дали става въпрос за личен живот, за работа, за професионално израстване, или за лично такова, може да са някакви цели, които са свързани с нещо в личния живот, то пак може да се проиграе горе под 10-ти дом. Т.е. от вас се изисква тепърва да давате максимума в живота ви и ние сме ги говорили тези неща. Вие знаете, тепърва Сатурн така се качва доста високо в вашия хороскоп в идните 5-6 години. Тоест, вие тепърва ще материализирате и ще достигате до стабилни резултати в живота ви на база собствения ви труд, на база вашата стабилност, на база вашето търпение, дисциплина, и е много важно вътрешно да бъдете стабилни, което е четвърти дом. Тоест,
емоционално, така отвътре да се чувствате задоволени и да кажем спокойни. Луната, нали, четвърти дом дава така да се чувстваме спокойни. Така, сега имаме тук въпрос, приятели. Започваме с въпросите. Здравейте, аз имам Плутон в 21 градуса във Везни. Слънцето ми е в Рак. Как да очаквам да ми се отрази? Предстои ми започване на нов бизнес, иначе не съм обвързана. Ами вижте сега, по принцип той Плутон е доста външна планета. По принцип не е символ на нещо, нали, което дава а, директна препратка към личния живот. Нали, тези невидимите планети са доста слаби по отношение на външна събитийност, нали, като прогностика. Ще си гледате, нали, и за знака на асцендента, но по принцип нов бизнес, това е точно което казвам. Най-вероятно горе се активират тези високите думове, т.е. да давате максимума от себе си, да имате търпение, да влагате, да кажем, максимално собствените си усилия. Т.е. тук се иска от рака една емоционална стабилност, най-вече така да се каже, и то в дългосрочен план, нали, те първа имайте предвид, че нали, сега лично за да се види, трябва да се гледа естествено цялата натална карта, тежката прогностика, но това, което казвам, как да очаквам да ми се отрази. Тоест, това, че затъмнението ви е върху Плутон. Ами, вижте, той Плутон управлява пети дом при раците, значи тук може да активира темата любов, деца и евентуално това да изразите себе си по дадена форма. Т.е. тук бизнеса, който, нали, вие ще активирате, нали, ще стартирате, може да има директно отношение към това вие да изразите самата себе си. Да кажем, потенциала си, някакви дарби, таланти, нещо, което е заложено или нещо, което ви кара да се чувствате добре. Тоест, като управител на пети дом, един от управителите, да кажем, е Плутон, другия е Марс. Но към външни планети са слаби транзитите, честно казано. Тоест, особено към тези висшите планети, Уран, Нептун, Плутон, те са доста слаби, нали, натални Уран, Нептун, Плутон. Ако се случва върху тях дадено събитие транзитно, в много от случаите може да не даде кой знае каква проява на външно ниво. Т.е. една невидима планета, нали, като Плутон, по принцип като ранг е доста слаба за външни събития, нали, транзити към нея. Т.е. нали, сега ако Луната ви е във Везни или нещо друго, нали, тук вече по съвсем друг начин ще се усети. Така, значи това е едното, нали, което е четвърти дом ви е активиран и вече другото е това затъмнение в Телец, което, нали, те първа предстои. То се случва във вашия 11-ти дом, нали. Имайте предвид, че той е един от най-щастливите и там са вече нашите реализирани цели, нашия успех и това да достигнем до нашите желания. Т.е. ако горе да кажем по 10-ти дом, нали, където вървят вече затъмнения, нали, горе в Овена и там е и северния възел, нали, което сочи бъдещето. Нали, по 10-ти дом е с нашите усилия и чрез нашия труд, нали, да се борим да постигнем дадено нещо, докато по 11-ти дом ние вече сме в състояние, в което сме го постигнали. Вече другите са ни признали, имаме подкрепата на социума, т.е. по 11-ти дом вече там борбата ни не е еднолична, т.е. не сме сами. Определено, нали, има кой да ни подаде ръка и да ни помогне. Юпитер е там, той тепърва ще кулминира, както казах. Така че, вижте, принципно това затъмнение в Телеца, то нали, е последно по тази ос и дава една такава равносметка, като то се случва на 28 октомври, но имайте предвид, че ще влияе поне още 6 месеца напред. Нали, така засичам из интернет различни прогнози, разбира се. Тоест не свършва енергията по тази ос с последното затъмнение. Тоест има време, нали, все още, в което то ще влияе поне до към
Да кажем, пролета на 24-та ще се усеща тази енергия. Да не говорим, че по тази ос, нали, сега има тук през ноември доста интересни така, конфигурации. Има новолуние в Скорпион, което ще е в съвпад с Марс, нали, т.е. тук сега ще ги разгледаме във вашия пети дом. Вижте, тази ос 5 и 11 си е доста активна при вас, което е любовен живот, да кажем, намиране на щастието, на доволството, така да изразите себе си, да правите това, което ви харесва, така да дадете свобода на своите таланти, на своите дарби, на своите желания, едно такова изразяване на самите себе си и приемането от другите, т.е. другите ви харесват, подкрепят, подпомагат, дали ще са някакви приятелски кръгове, дали ще е по линия на работа, може да е любовен живот. Значи и по 5 и по 11 дом определено се наблюдават така доста силни любовни взаимоотношения, така че тук при раците едната тема, нали, която е доста силна, е семейство, любовен живот, също намиране на стабилност, заземяване така евентуално на някакви ситуации и избъдване на желания. Горе по 11 дом, това си е директно, нали, реализация на нещо, което желаете, на нещо, което така мечтаете да се случи в живота ви и то вече идва на дневен ред. Особено и с кулминацията на Юпитер началото на ноември. Не знам дали така усещате тази позитивна енергия в живота ви. Имайте предвид, че ако нещата са тръгнали да излизат извън контрол, сега вече това затъмнение в Везни, то е в една такава кардинална, в някакъв смисъл критична точка, нали сега, долу четвърти дом. Той е много важен, защото това е нашия корен. И ако тук, да кажем, затъмнението е събудило някакви такива по-критични ситуации, трябва много добре да се опитате да анализирате кое буди тези негативи, т.е. какво тук стои да се променя. Някаква промяна със сигурност се търси, за да може вече да достигнете до своите желания. Т.е. възможно е, нали, тук по четвърти дом, все пак затъмнението да събуди някаква криза, нали, при някои хора, разбира се. Не е невъзможно, но вече това ще е един такъв момент, който ще покаже какво е необходимо да се промени. Нали, не е нужно да е по четвърти дом, т.е. да смените местоживеене, примерно, или т.е. може да е нещо съвсем друго, нали, което е като вътрешно усещане, като вътрешно изживяване към дадена ситуация. Нали. Не е нужно да е нещо външно, да трябва да работите с него. Може да има, защото все пак рака е воден знак и той си е доста емоционален и си изживява вътре нещата така доста силно. Така че е възможно едно затъмнение в четвърти дом да бръкне доста дълбоко. Да не говорим, че и Плутон ви е в ъгъл, той ви е в опозиция към Слънцето или към асцендента. Вече колкото в последните градуси ви е Слънцето или асцендента, толкова по-силно ще се усеща и тази опозиция на Плутон там вече. Да кажем, в последните 5 градуси на рака, естествено най-силно ще се усеща. Плутон е доста аспектиран през ноември, ще го разгледаме сега и него. Но общо взето, това е за двете затъмнения. Ако имате някакви въпроси, нали, директно за затъмненията, може да ми пишете, приятели. Ако нещо усещате, да си споделите. Станах да си отворя вратата, че тук стана доста горещо, понеже съм запалила печка и със сигурност доста топло стана. Но ако искате нещо за затъмненията да попитате, моментът е сега. Тоест, усещате ли тази енергия, дава ли това нещо в живота ви? Имайте предвид, че до четвърти дом е един от най-важните. Един от най-важните в хороскопа. Той е много силен. Моите ученици знаят, нали, които се занимаваме с тях, че всъщност това, нали, четвърти дом е един от най-важните и едно затъмнение тук може да ви пробуди във всяка посока, нали, на живота. Т.е. може и любовен живот да активира работа, всякакви други проекти, някакви работа с самите себе си. Т.е. тук са възможни, да кажем, доста конфигурации.
Но в крайна сметка четвърти дом ни води към стабилност, към това да бъдем много стабилни, а на вас това ви трябва. Тоест тук емоциите да бъдат уравновесени, да бъдат успокоени под дадена форма, за да успявате вече на външен план. Защото тази планета, нали, Сатурн, която казах, нали, те първа тук, да кажем, 5-6 години ще се намира доста високо във вашите хороскопи. След това ще е след 30 години тук в тези зони. Тя си дава успех. Значи имайте предвид, че Сатурн носи успех. Може да е бавен, труден, да кажем, но гарантира успех, когато човека е стабилен, когато се умее да даде наистина най-доброто от себе си, усърдно, търпеливо, да кажем, обмислено в някакъв смисъл. Така че успеха стои пред вас. Заложене. Заложене като тенденция, с доза късмет, с доза помощ от социума, но и с така доста усилия от ваша страна. Тоест, все пак тук трябва да си вложите и собствените усилия, ако искате да успеете, но такова нещо стои, съдбата ви показва вашето място. Тук четвърти дом е нашия дом, нали, чисто физически, но и нашето място принципно, нали, къде се чувстваме ние стабилни. Така че може тук да се вкорени в дадена ситуация, нали, в живота ви, каквато ще да е. Тоест не е нужно само темата местоживеене. И превключвам вече тук на ноември. Така и така вече го започнахме този Сатурн да го нали, анализираме. Вижте сега, той се обръща на четвърти. Но ето тук, 17 октомври, нали, към днешна дата, той е в 0 градуса 46 минути на рибите. Това е първия градус на рибите. Отиваме четвърти, на 4 ноември и вие сами ще видите, че той отново е тук. 0 градуса 31 минути. Тоест той практически от, да кажем, средата на октомври до края на ноември, в някакъв смисъл, горе-долу се намира тук в първия градус на рибите. Нали? Ето тук ще го придвижиме. Ето го на 25 ноември 0 градуса 55 минути. Това си е абсолютно така една стационарност, която дава в някакъв смисъл заземяване на определена ситуация в живота на всеки от нас. Да кажем, при вас, нали, това е девети астрологичен дом. Девети астрологичен дом, който е свързан пак така с социалната изява, с социума. Той е духовна зона, зона на много идеи, на нови хоризонти, на късмет, на това така да гледаме към бъдещето, да се развиваме, но вече тук ще стане по един Сатурнов начин. Сега вече зависи къде се намира вашия асцендент или вашето слънце. Ако към края на рака ви аспектира Плутон, то тези, които сте в началото на рака, ви аспектира Сатурн, нали, чрез този тригон, който прави от рибите. И това определено, вижте, от една страна Сатурн ще дава забавяне и някакви ограничения, но от друга страна ще гарантира, че ако достатъчно така влагате усилия от себе си, ще постигнете успехи, дългосрочни при това. Тоест тук не бива да ви спират някакви такива, да кажем, временни забавяния, пречки, евентуално някакви такъв тип събитийности. Защото, нали, зависи точно къде ви е асцендента, пак ви казвам, и в Слънцето. Ако е в началото, естествено сега ще усещате много силно, нали, въздействието на Сатурн цялата тази година, нали, въобще 23-та, докато вече до година, да кажем, той се измества около средата на рибите. Нали, аз, може би другия месец, вече се ориентирам да направим тези годишните видеа вече, тук да си поговориме. Нали, там ще анализираме по-бавните планети, други, нали, конфигурации през 24-та. Така че първо ще ги коментираме тези неща. Но тук е много важно да се осъзнае, че обръщането на Сатурн реално отцветява около месец, в който той заземява, да кажем,
дадени събития, по-скоро, нали, като равносметка от изминалата година. Тоест той влезе март в Риби, нали, да кажем, стигна до около 7-я, 6-я, 7-я градус някъде, след което стана ретрограден, вече върна се тук в началото на Рибите и сега пак ще мина през тази зона, вече по един, нали, нов начин, но на база на това, което се е случило. Тоест тук вече има едно такова заземяване на нещо. Тоест вие до момента би трябвало вече тук да има някакво материализиране. По принцип се дава се някаква стабилност, някаква материализация, някакво заземяване при раците. Девети дом, той много често се проиграва като някакви осъзнавания, като даден вид пробуждане, духовно, ментално, идейно, като вид пътуване, като вид такава духовна комуникация с хора. Значи имайте предвид, че тези бавните планети могат да се проиграват като персонажи. Тоест това тук Сатурн в девети дом директно може да се яви като някакъв такъв духовен учител в живота ви. Под дадена форма. Това може да бъде ваш колега, любовния партньор, може да бъде, да кажем, ваш приятел. Тоест, всеки един нали, човек, с който комуникирате, може тук да се проиграе под Сатурн. По принцип, Сатурн дава по-големи хора от нас, със сигурност, да кажем, с 10 години може да е по-голям, 15, 20, т.е. нали, по-мъдри. Но не винаги. Не винаги. Може да е някой със силен Козирог, със силен Сатурн в картата. Тоест, Сатурн, примерно, може тук да се проиграе като някой човек, който така ви дава... Помага ви да достигнете до тая стабилност тук, за която говоря. Защото аз много ясно го виждам, че натам върват нещата. Тоест, тук от рака се иска не да спре да чувства, нали, или да изпитва емоции, защото това е невъзможно, нали, при водните знаци, а просто да ги заземи в нещо ползотворно, в нещо градивно. Тоест, когато сте супер емоционални, да творите, да претворявате тази чувствителност в нещо, което така, нали, дългосрочно ще остане в живота ви позитивно. Позитивно. Тук се иска една стабилност и една позитивна материализация на вашите идеи, на вашите планове. Пред вас се отварят наистина много врати. И този Юпитер, нали, който ето тук на трети виждаме, той е в опозиция с Слънцето. Т.е. тук е неговата кулминация. Това е неговото пълнолуние, което се случва всяка година, но в различни знаци. Тоест тази опозиция ще се повтори нали, отново под същата форма след 12 години. Значи аз го гледах и при другите знаци. Ето ще ви покажа. Тя ще се повтори опозицията Слънце-Юпитер 24-та година декември, обаче вече ще бъде в Близнаци. Тоест след 12 години, нали, ще бъде отново в Телеца, което е много щастлива зона така на зодиака, както ви казах. Така че тук определено може така това да ви даде сбъдване на желания, постигане на това, което искате. Тоест при вас много ясно стои такова нещо. Че вие получавате нещо, което много силно желаете. И така свише ви се дава като помощ, като подкрепа, но не може да разчитате само на това. Тоест със сигурност трябва тук да се включи тази Сатурнова енергия с дисциплина, с търпение, с отсяване на най-важното. Тоест тук не бива да има, нали, разпиляване. Значи тези, които са раците по-късните, в момента, нали, ви тригонира Нептун асцендента или Слънцата. Нептун е възможно, нали, да даде малко хаотичност, така че тук вече зависи кой къде е. Но по принцип Нептун може да се използва и много позитивно, като силна интуиция, като творчески потенциал, като връзката с извинявайте, като връзката с горе. Тоест със сигурност, нали, Нептун не е за подценяване и, нали, само да гледаме негативно на него. Да, той дава подхлъзвания, той дава загуби, той дава дематериализация, но когато човек овладее тази енергия и всъщност, нали, си преценява стъпките, Нептун може да даде много така
харизма, да кажем, мекота, самите вие вече под тази енергия да я включите в живота ви и да постигате това, което желаете. С усет към другите, с засилена интуиция, да знаете кога да направите дадената стъпка, да знаете кога да кажете нещо, да знаете под каква форма така да изразите себе си. Тоест тук под много форми можем да ги гледаме, но определено позицията Юпитер-Слънце, което е неговата кулминация в едногодишния му цикъл, ви дава много шансове и възможности. Активният девети дом също под дадена форма, защото той девети дом принципно се свързва с новите хоризонти, с шансовете, с късмета. Тук е Юпитерова зона принципно. Така че шансове имате доста и от вас зависи да отсеете истината от заблудата. Тук е много важен този момент. Много важен този момент. И в някакъв смисъл да не се поддадете само на емоции, на чувства и да загубите трезвия разсъдък към дадени ситуации, конкретни ситуации. А вече колкото по-творчески сте вие в живота ви, колкото повече, да кажем, използвате тази духовна енергия в някакъв смисъл, толкова по-добре ще се отработи Нептун, сега ние не бива да забравяме, че той тепърва, ще се качва и той високо горе, ще влезе 25-та година в Овен, тук ще стои 15 години, Тоест ние не можем да го махнеме, а душата ви е избрала под тая форма, да се появи, особено тези, които сте асцендент, рак. Така че тук най-малкото като хоби може да го вкарате този Нептун. Като занимание с някакви такива, да кажем, окултни дисциплини, езотерика, медитация, музика, рисуване, някакви творчески проекти, процеси там в живота ви може да имате. Също Нептун е медицина, козметика, много неща. Тоест, тук може да ме питате някои неща, ако ви вълнуват под много форми, но моят съвет е тепърва, отработвайте тази Нептунова енергия, защото малко или много, особено асцендентите рак, той ще се качва доста високо горе в хороскопите. Сега, тези хора, на които работата е свързана директно с Нептун, много добре ще се развиват в следващите години, вече с помощта и на Сатурн. Тоест, ако в работата ви има творчество, да кажем, може да имате бизнес с козметика, с парфюми, с алкохол, което е пак Нептун. Тоест, тук вече зависи, може да сте в увеселителния бизнес, да кажем, психология, всякакви такива сфери, да кажем, Нептунови. Имаме така един аспект, аз не случайно толкова говоря за Нептун, Венера в опозиция с Нептун в деня на Сатурновото обръщане, така да кажем. Венера от вашия трети дом, тя е в Дева, тя тук и ще кулминира като светене, в момента сега през октомври. През ноември също ще бъде много силна. Вижте, по трети, девети дом, тук е начина на мислене най-вече. Нашите идеи, нашите планове, нашите стратегии. Значи Венера, Нептун тук може да ви направят много умели в комуникацията, изключително дипломатични. Това, което казах одеве, тук вече се включва и Венера. Изключително харизматични. Т.е. във всеки един момент да знаете какво да кажете. Т.е. тук е много важно, който има някакви такива преговори, разговори. Тук може доста добре да се включи тази опозиция. Т.е. вие не се плашете, че тук има опозиция Венера-Нептун, но всъщност по трети, девети дом, това е едното, което ще ви помогне вие да изразите себе си по най-мекия начин, така че да получите това, което искате. Много интуитивно, с много усет. Тук може да го даде. Вече по трети, девети с някакви курсове може да се запишете или да си купите някаква книга, която е свързана, да кажем, с невидимото. Или там под Венера, Нептун, всичко, което е свързано с танци, рисуване, някакви такива творчески процеси, музика.
Или някакво пътуване да направите също. При вас доста така тук стои на някакво хубаво място, романтично пътуване, може нали, под Венера. Той също може да направите някакво приятно пътуване, което евентуално да ви донесе някаква идея, някакво такова заземяване, защото все пак тук участва и Сатурн в цялата тази работа. Да не говорим, че в същия ден имаме опозиция и на Меркурий и Уран, което е вече много силен ментален потенциал. Тоест, вижте, тук много се навръзват нещата. Това също е много подходящо за реклама. За това да спечелите другите под дадена форма, да се харесате, да се покажете, да кажем, в светлината, в която желаете. Тук всякакви такива уебсайтове, социални мрежи, изяви по интернет, всякакви такива стоят много добре. Имайте предвид. Тоест вече нали, зависи кой къде е като работа, като бизнес, но определено тук може така да се харесате на другите, да се изявите в социума. И под Венера, Нептун, и под Меркурий, Уран. Т.е. тук са активирани едни такива оси 3, 9, 5 и 11, които са свързани с изявата навън, с комуникация, с пътуване, с учене, с приятно прекарване на времето, с създаване на приятелства, с популярност, другите да ни харесват под дадена форма, да презентираме себе си. Доста сте социални всъщност тук раците през ноември. Така започва доста силно енергията, като външна изява, като популярност. Значи, вижте, имайте предвид, че който иска да си създава нещо като уебсайтове, като някакви онлайн магазини, т.е. ако сте на такъв етап, нали въобще, ако се занимавате с такива неща, ако работите с хора, ако консултирате хора под дадена форма, ако се изявявате в някакви видове такива пак социални мрежи, в някакви медии, ако снимате видеа, ако преподавате, всякакви такива неща, тук много добре може да се проиграят като енергия. Много добре. Просто едно осъзнаване. Значи Меркурий, Уран, това определено дава смяна в начина на мислене, от такова разкрепостяване. Дава едно разкрепостяване. Пак ви казвам, тук от всякъде се вижда, че вие някак си ставате много по-разкрепостени, много по-социални, много позитивно настроени, някак си другите ви харесват, добивате популярност по дадена форма. Това може да е конкретно свързано с дадена друга личност, нали? Всичкото това да се развива в конкретна ситуация с някакъв друг човек. Може да е в любовен план. С този Плутон в Козирог. Абсолютно. Може и да е в любовен план, може да е в работата. Но доста тук така светски стоите, честно казано. Доста. Много интересно. Имайте предвид, че ако искате да стартирате някакви начинания, сега между двете затъмнения Луната по принцип е растяща. Нали, в момента, нали, днес е 17 октомври, но с оглед затъмненията, принципно, ако може да отложите стартирането на дадено нещо, по-скоро нали, не е момент да започвате сега. Вече ако не може да отложите, поне Луната е растяща и е окей. Другия период е около тази опозиция, нали, тук на Юпитер. Да кажем, Луната е намаляваща, но все още не е чак толкова слаба, така да кажем. Вече тук нали, зависи като периоди, но ако искате нещо, евентуално тук горе-долу става като период нещо да си активирате. Вече седмицата 6, 12 не е подходяща за нови начинания, но тя пък ще бъде много богата на събития. Но най-вероятно